Здравейте хора, аз съм Зултра и се пригответе за новото видео. Как ли? Обуйте си терлици. Нека да започваме. Значи, смятам днес да играем на The Walking Dead. Но, не знам. Ще ви да така. Искам този клип да пробваме да съберем 50 лайка. Сабскрайбъра. Когато събера ще раздавам сигурно 3 игри. Една от тях ще бъде Gun Monkeys, The Binding of Isaac, най-новата, и може би Daisy или CS Global Offensive. И така, общо взето това е. Дано ви хареса клипа и палче нагоре. Така, много време прекарах в тази джунгла. Там с един мръсен пищов. Никой да не ми свие нещата от този чест. Взимай всичко, което намериш. Това си е лично за тебе. Дай. О! Зомбитата. Имам чувството, че са около мене. Навсякъде. Трябва да се намерим място, където да оцелеем. Тук не е безопасно. Както гледам. Дано да оцелеем. What? Така, хора. С искате им палци. Ще пробвам да оцелея в този живат. Добре. Трябва да си намеря хубаво, високо място, на което да пробвам да оцелея. Както този пич. Шит. Право в черепа. Това. Трябва да сме много внимателни. Много. Така само трябва да ги лепим отдалече, че много бият тия зомбите и не ми се иска да съм тяхна жертва толкова рано. Да, ето го. Зомбито, което след точно сега ще ме подгони. Да се! Слава на Бога. Ще го видях. Дай Боже, повече не ме стреска така. Така. Смятам да се използвам хубавия уейпън. Чадлар. Бе. Всякакво като умрях. Малко. Да, пребахме си. Те шумове са от някакъв ремонт, дет започнаха и сега. Точно много хубаво, но да, аз мога да играя. Убих един Не, това е изгубена каза. Скиня ми се е бъгнал, тъй че ако сте ме видели, съм едно човече с скин. Някакъв тъп е, не знам какъв е. Акаунта не е мой. Нямаше кемпа. Здравей! Дори това не ме бива. Не, аз ще правя много скоро. Не, няма бягаш. Няма.
Ще умра, буквално ще умра. О, мале, почти. Откъде? О, yeah! Ninja style. Free bitch. And bull and beats. Това беше за този клип. Надявам се ви е харесал. Дано се дадем чисто сърдечно 50 лайка и... чао! Просто